Беновска пита. Беновска отново ще пита. Кой на какво основание искано и може ли да управлява България? Политиката глупако. Отговаря Ангел Славчев, Възраждане. Беновска пита. Казвам добър ден на представителя на политическа партия Възраждане. Виждаме се в безвремието, в което замръзна 51-то Народно събрание. Господин Славчев, здравейте. Здравейте на вас и на вашите слушатели и зрители. Благодаря ви за това. Какво се случва? Случва се това, че без Възраждане нито може да се избере председател, нито може да се направи правителство. Възраждане за пореден път е фактор в българската политика, незаобиколим. И това е повече отвидно. Това, което ние направихме и което е най-важното, че подадахме ръка към всички извън ДПС и Борисов, т.е. ГЕРБ, поканихме ги на срещи, за да може да сформираме едно мнозинство, въпреки че то ще е малко по-крехко, защото сме 122 човека, да се опитаме да изберем наш председател на Народното събрание и да направим правителство. Защото по време на изборите всички партии се обявиха срещу Борисов, срещу Пеевски. Сега е момента да видим дали наистина е така или това беше просто само за избирателите по време на изборите. Вие хубаво подавахте ръка, но Бойко Борисов ви отласква ръката. Така ма доста... ние не сме подавали към Бойко Борисов, моля ви се, съкън. Там е... Господин Борисов, време според мен да се пенсионира от политиката. Това е мое мнение, тъй като ние му се нагледахме последните 15 години доста много. Видяхме какво могат, какво не могат. Видно е, че ГЕРБ, колкото пъти да печелят избори, те не могат да направят стабилно управление, не могат да спечелят доверието на повече хора. И дори да направим още едни избори в момента, те ще бъдат същите, каквито бяха и предните. Първо, защото пак ще ги прави правителството на дори временното управляващо правителство на ГЕРБ, както и в момента, с Главчев отпред, както и на Пеевски хората. Имам предвид вътрешно Министерство на вътрешните работи. Затова всички партии, които бяха и се обявяваха и говориха срещу тях, сега е момента да видим дали наистина го мислят или е просто само приказки. Искам да надградим разговора не само с ще кажа тривиалното вече политическо говорене, в което даже и аз и вие почваме да използваме едни клишета, които са загубили силата да ни разтърсят. Вие сте достатъчно така активен човек, познаваме се от толкова години, многодетни родители сме и двамата. Знаете, че политиката променя света бързо, но за кратко, а изкуството и чувствата променят света бавно, но задълго. Може би заговарям по една тема, която се изплъзнала вече от нашето ежедневие. Станали сме адски практични такива. Гледаме да се наядем, да се напием и някакви, нали, по-малко духовност виждате около себе си. За да продължим нататък, ще ми позволите ли да пусна един откъс от разговора ни с вашия колега Деян Николов от миналата седмица? Само да ви кажа, че Деян Николов не ми е колега. Деян Николов ми е приятел и съратник. Ние във Възраждане колеги... Дайте ръка. Във Възраждане колеги нямаме. Благодаря и много за това. Ето, вижте ли, аз мина в тривиалното говорене. Да, ние във Възраждане колеги... Деян за мен е един човек. Например. Аз понеже не съм партиец, не съм била... За мен е съратник, приятел и човек, с който се бориме за по-добро бъдеще на България и за по-добро настояще на България. Аз малко го пометох миналата събота, сега ще разберете за какво става дума. Да, искам да видя и вашата реакция. Колеги, ще ни пуснете ли откъса от предаването от миналата седмица с Деян Николов? Готови ли сте? Искам да ви разстроя. Добре. Рано сутринта. И вас, и зрителите, и слушателите. Ще помоля колегите да пуснат речта на
адвоката от филма Time to Kill, Време за убиване, когато миналата седмица пуснахме в седмичния коментар. Да не обяснявам, ще разберете аналогията. Сетих се за филма Време за убиване, Time to Kill, по романа на Джон Гришъм, режисьор Джоел Шумахер. 10-годишната афроамериканка Тони е брутално изнасилена и разкъсана от двама бели расисти. Обезумелият баща на Тони си спомня, че бял изнасилил черно момиче и бил оправдан. Таткото разстрелва двамата изнасилвачи публично в съда. Арестуван е и обвинен в двойно убийство. Адвокат му става семеен бял мъж с русичка дъщеричка. Белите от Ку Клукс Клан заплашват жената и дъщеричката на адвоката. Къщата му е опожарена. Адвокатът е оплашен, но и твърдо решен да успее да защити правото на живот на бащата и 10-годишната изнасилена Тоня. Отчаян, той произнася в съда следната реч. Ще ви разкажа една история и ще ви помоля да си затворите очите, докато ви говоря. Слушайте мен, слушайте и себе си. Хайде, затворете си очите. Историята е за момиче, което се прибира от магазина в един слънчев следобед. Представете си я. Настига я кола. Двама мъже я отвличат. Водят я на полето. Завързват я. Разкъсват дрехите й. Подреждат се. Първо единия, после другия. Изнасилват я. Унищожават всичко невинно и чисто в нея. Те са пияни и потни. Когато свършват, след като са разкъсали малката и отроба и са убили бъдещите и деца, които тя никога няма да има, са решили да я използват за мишена. Целили са я с кутия от бира. Хвърляли са ги толкова силно, че са разкъсали кожата и чак до кокъл. Уринирали са върху нея. Следва обесване. Имали са въже, направили са примка. Представете си как я слагат на врата й. Детето се издига във въздуха, рита с крака, защото не може да докосне земята. Клонът на дървото не е дебел. Чупи се и тя пада. Те я вдигат. Слагат я в багажника, карат я до близкия мост, от който я хвърлят. Тя пада от 10 метра в езерото под моста. Виждате ли я? Изнасилена. Пребита. Болно тяло, пропито с урината им, с спермата им, с нейната кръв, оставена да умре. Виждате ли я? Искам да си представите това момиче.
А сега си представете, че е бяла. Благодаря, ваша чест. Аз не искам повече така. И няма да ви се извиня за алюзията. Тук ще излезна малко от политиката и ще го коментирам чисто, може би, психологически. Смисълът на една такава била трагедия, общо взето, въпросът е в емоцията. Ние сме оперирани вече от това чувство на емоция. Когато живееш нормален живот и до теб достигне една такава трагична ситуация или една такава история, тя може да те накара да изпиташ силна емоция, емоцията да те вбеси, да изпиташ чувство на състрадание, ярост или каквото и да е. Когато за теб това е ежедневие, защото ние в политически смисъл такъв живот живеем вече в продължение на не знам колко години, емоцията спира да те завладява. Ние просто апатично, без чувство, безчувствено приемаме всяка следваща такава политическа ситуация в политическия контекст и тя не създава необходимата обществена емоция, за да реагираме. И аз съм съгласен, че повече така не може. Само, че не знам от какво имаме нужда. Имаме нужда наистина ножа да пререже кокала. Нямаме нужда да опре до кокала. Имаме нужда да загубим ръка. За съжаление. Иначе не го виждам. Има емоция и енергия в една много малка част от нашето общество. Но по-голямата част от обществото е тотално обърнала глава, капсулирала се в своя личен живот. Ние вече, аз това вътрешно го коментираме, проблемът не е в идеологията или в политическите послания, проблемът е в комуникационните канали. Ние не можем да стигнем до хората. Аз искам да ви помоля нещо. Всъщност хрумна ми за Time to Kill. Извинявам се за аналогията още веднъж, но това е оригиналното заглавие. Време за убиване. Подкрепям това, което казахте. Не призовавам да се убиваме, но наистина, както казахте, трябва нещо да се жертва, за да се стигне до дъното. Имате противоречие с величие и така нататък. Не искам това да го коментирам в момента. Искам само да ви кажа това, което каза и този адвокат в тази реч. А сега отворете очи и си представете, че всичко това с тези гласове, които величие не получи, се беше случило с вас, възраждане. Те се случва всеки път. Това тук би било мъжество от ваша страна на възраждане и показване на висока политическа класа. Ни най-малко не ви лаская в момента, а то се очаква. Да застанете наистина на обективните позиции и да установим истината, каквато и да е тя. Да. Вижте, аз нямам никакво съмнение, че това е политическа подигравка. Шансът, чисто статистически... Това подигравка, това си е направо изнасилване. Добре. Може и така да се нарече. Така. Шансът статистически да се случи това, което се случи с техните гласове, клони към нула. Има едно такова понятие в физиката. Нещо да клони към нула. Така че аз нямам никакво съмнение, че зад тази ситуация е имало силно въздействие, за да се стигне до този момент. Вие сте грамотен човек. И децата ми ще ви кажат как се закръгляват 3,999 хилядни от числото. Как се закръгля? Нагоре се закръгля, но... На 4. Да. Но закона не пише това. Закона не знам какво пише. Те ще разберем Конституционния съд какво чете в закона. Проблемът е, че... Въпросът е, какво виждаме ние? Виждаме кога се изчислявало до хилядни?
никога не се е изчислявало, освен ако... Но вижте, процента не е важен, важни са абсолютните гласове. Така или иначе, въпросът е, че изборите са нагласени и този случай, без значение ние дали имаме вражда или нямаме, дали се харесваме или не се харесваме, аз съм обективен и ще кажа, че този случай показва само едно, че изборите са нагласени. И то брутално. Защото по-притеснителното е следното. Кой е този, който може да нагласи един резултат с точност до 20 гласа? Това означава пълен контрол върху изборния процес. Тук не говорим да добавиш или да отнемеш 100, 200, 5 хиляди, 10 хиляди, 50 хиляди глас. Това означава изборна машина, на която ти в изборната нощ можеш да се обадиш на някой, той надолу по цялата верига да спусне нареждане, което да бъде изпълнено с точност до 20 глас. Дойде един краси и каза, че иска 135 глас. Да, без значение. Примерно аз смятам, че там е имало пазарлъци и не са се разбрали в последния момент, и за да им набият канчето са ги оставили на 3999 и така нататък. Да. Това си мисля, аз знаеки какво се случва. Да. Но наистина съм съгласен, че проблемът е, че явно има брутален контрол сега, върху изборите. 3-4 блица, защото пресрочихме времето. Протести. На 11-ти в центъра на София, пред Народното събрание, в триъгълника, така наречена на властта, ще има, както го обявиха вашите приятели от Величие, национален мирен протест за касиране на престъпните избори. Гледам тяхната покана за... ще дойдат... Делян Певски също обяви, че ще участва. ВМРО също ще участват. Росен Миленов, гражданска организация, и той също обяви, че ще участва. Вие къде сте в тая игра? Ние... Седите мирно и кротко в Народното събрание и се кълнете в Си Свети, или? Вижте, това, което се случва на тези избори, не е нищо по-различно от това, което се случва на всички избори. Не, просто питам, имаме един пример, в който... Ще отидете ли в честни сини очи да се закълнете? Не вие, а вашата партия. Да се закълнете в Конституцията, в Евангелието, в което искате, и в дявола, и в Бога, и ще станете членове на 51-я народно събрание. Вижте, ние ще отидем да го направим, защото нашата съвест е чиста. Това, че изборите са опоручени, не означава, че нашата съвест не е чиста. Господин Славчев, вашия приятел, както казахте, съратник, предполагам, че и вие нямате различно мнение. За кое? Какво се случи? Изнасилиха ли демокрацията с тези избори? Всъщност, докато гледах филма, точно това си представях, че всъщност в ролята на това дете е нашата държава, реално. Точно така се случи. Точно така се случи. Време е за възмездие, време е за справедливост, но някакси хората, нашите сънародници, не искат да отидат да гласуват. Защо? Може би са омерзени по някакъв начин от всичко това, което се случи. Даже в случая, който се коментира... И може би са презадоволени, господине. Може и това да е, но се съмнявам. Българинът не живее много холен живот, особено в по-малките населени места. А това, което коментира Деян и за Величие, наистина беше подигравка. Но тук смятам, чисто технически, че Величие са си виновни. И мога да го аргументирам. В предходния парламент те имаха парламентарна група. Всяка парламентарна група има право на участници в секционните избирателни комисии. Когато се разпадна тяхната парламентарна група, беше по желание на Ивелин Михайлов. Той лично им нареди да се отцепат, и заявленията за напускане на парламентарната група и за разпада им беше на хората около Вили Михайлов. Аз не съм... Това си техни работи, как ще се оправят вътрешно, но те сами си разрушиха парламентарната група и останаха без членове на секционната избирателна комисия. Ако те имаха членове в секциите, както ние имаме, ще има кой един пази гласовете. Защото това, което се случва, и за това, което одеве го чух откъсъчно да казва нещо за информационно обслужване, лично аз се боря с информационно обслужване от няколко години. Изнесахме десетки факти
и за обвързаности между управителя на информационно обслужване и изборните резултати, включително като експерт в информационните технологии, като сертифициран международен аудитор по информационна сигурност, ги хванах, че софтуера, с който се обработват резултатите, до момента не е проверяван за уязвимости. Да, и това е публично известно вече 2 години. Но се сблъскваме с една стена, ние го говорим, оттатък всички се правят, че не чуват. И няколко пъти се разправям с информационно хода на срещи с Министерството на електронното управление. Дори в последната седмица, забележете, тук тя препратката е към Демократична България, там ППДБ, защото като член на Комисията по електронно управление в предишния парламент всячески се опитвах да докарам, да искам от председателя на Божанов на комисията да докара шефа на информационно обслужване в парламента, за да може да му задаваме блиц въпроси. Който е неизвестен герой, с извинение? Ивайло... Сега ми избяга фамилията. Да, които го сложиха ППДБ ли? Не, сложиха си го ГЕРБ и ДПС. Ивайло Филипов. Да, Ивайло Филипов. Това е. Ние правихме протест пред информационно обслужване. По наше давление на предходните избори, на по-предходните избори, имаше представители в информационно обслужване в ЦИК, когато се преброяват гласовете. И ние хванахме още на предходните избори, на тези избори, точно това, което показвате в протоколите. В протокола пише едно, в електронния протокол на информационно обслужване пише друго. Обаче, като става въпрос за 9 или за 2 гласа, или за 3 гласа, и тръгваш да жалиш резултата в тази секция, съда отрежда, че това няма да промени общия резултат. Този филм сме го играли на местните избори. На местните избори беше по същия начин, обаче... Имаше един пробив на местните избори, който се промени резултата. В Хасково. В Хасково, беше? Да. А имаше един случай в Руса, но сега не съм сигурен, че го цитирам правилно. Той беше за парламентарни избори. Да, има решение на Конституционния съд, който 3 мандата, мисля, че промени резултата вътре в парламента. Ето, ще ви питам и още нещо. Възраждане подготвихме жалба... Вие дадохте една голяма пресконференция, колеги, ма да сплитвате малко от данните, да? Подадахме ръка пак на всички партии, включително и на Величие, да внесем жалба в Конституционния съд за касиране на изборите. И техните депутати не дойдоха да се подпишат. Защо? Нали искаха да бъдат? На мен па ми казах точно обратното, че вие не сте се подписали под тяхната. Никой не ни е призовал. Костадинов излезна и каза, заповядайте, подпишете, дойдоха. Значи можаха да дойдат на Корнелия Нинова депутатите, които са около Корнелия Нинова, обаче от Величие не можах. 3 подписа. 3 подписа, ако имаш от Величие и тази жалба влизаш, която ставаше 3-та или 4-та, няма значение. Да, вече станаха. Ма колкото повече, толкова така, по-добре. Така, абсолютно. Но те не го направих. Така че тук аз пак казвам, за мен те сами са си виновни. Защото така направиха, че да се разцепи тяхната парламентарна група, и това го говоря чисто технически. Дали от незнание... Не искам да ги оправдавам, а вие сте човек с... аз ви познавам от 13-та година, от протестите срещу Бойко Борисов, там и токовите истории. Отдайте го на това, че може би нямах опит. Добре, отдавам го, но пак казвам, вината си беше чисто... Поговорете с тях. Когато спрат да ни обвиняват за всички проблеми в държавата, защото изведнъж ние им се оказахме най-големия враг. Извинявайте, ма до вчера... И вие ги ядете сега, хайде. Как ти да няма да добавя тази тема? Няма да правим тук публичен дебат, ако трябва ще го направим, но... Аз нямам проблем и никой от нас няма проблем да води дебат, стига той да е аргументиран. И пак казвам, нашата цел е да хората да живеят нормално. И колкото и да клиширано да звучи, в крайна сметка за това се борихме. Това се борихме. Аз лично се боря от 2013-2011 година. 2011 година, като се борихме срещу шистовия газ. От шистовия газ се познаваме. От шистовия газ се познаваме. Но... Сега разбрахте ли само една скобичка? А Великобритания и Съединените щати ще ли да ни внасят компресиран газ? И ние сме много щастливи. Нали? Ами точно това е така препратка към отказа от филма, нали, с изнасилената наша държава. Нали, че вместо да бъдем еднакво
да водим еднакви разговори и с Изтока, и с Запада, нали, визирам Русия и Америка, ние се съсредоточаваме само в Америка, където ясно, че ще е по-скъпо, защото нали, и малко не, дете знае колко... Логично, въобще не е пригодни, не сме пригодени не за... Не сме пригодени за тези подобна, неща. Подобна, как да кажа, употреба на газ. Той трябва да се преработи. Това, ето това е мафията в България. Това е мафията. Аз затова казах и в началото. Ако всички партии извън ДПС-тата и ГЕРБ си подадем ръка, можем да ги махнем от управлението, да се премахнат от властовите позиции, които вземат в висшите държавни органи и нещата да тръгнат по друг начин. Не, че с Демократична България и Продължаваме промяната нямаме различия. Имаме огромни, но в крайна сметка ето подаваме ръка да поговорим. Аз знам какво ще бъде и първото нещо, което ще искам от тях. Да се проведе референдум за запазване на българският лев. Но в крайна сметка, когато се подписали 604 000 човека, че искат референдум, те не са се подписали, че искат референдум само защото са против еврото или са за еврото. Те искат да има референдум, за да се чуе гласа на българина. Разбира се. Иска или не иска. Като каже, че не иска да има лев, няма да има лев, отиваме в еврозоната. Ако каже, че иска да си запази лева, значи си запазваме лева. Ето това ще е един от въпросите, който ще е разковничено, между другото, на тези преговори. Искате ли да се спрем малко на вашата пресконференция, която вие дадохте по повод с изборните нарушения? Да ли кажете вие какво установихте, нали така, кратката версия? Колеги, имайте готовност. Кратката версия е, че има много странни прехвърлени гласове. И понеже бяхме на темата величие, в една секция на миналите избори има 4, величие има 49 гласа. На тази, в същата секция на тези избори величие имат 0 гласа, пък ДПС имат 49 гласа. ДПС Пеевски имам предвид. Има такива проблеми с Има такъв народ, примерно в Елин Пелин, в няколко села в Елин Пелин Има такъв народ, на предните избори са имали по 2, 3, 4 гласа, сега в момента дигат по 47, 50 няколко гласа, което статистически не е възможно за 2 месеца и половина някой да си смени толкова рязко електоралните претенции и настроения. Това говори за корпоративен вод, за феодален натиск на кметове и на общинска администрация, както и за купуване на гласове. Сега, какво точно е, се е случило, аз не мога да кажа. Ние в момента, освен анализа, който направихме като статистика и като данни, в момента правим анализи на всички видеа, т.е. изглеждаме всички видеа в... Всички такива секции, те са 1260 секции някъде в България, които сме ги издигнали като рискови, където има колеги, такива аномалии. Колеги, ще пуснете ли графиките на Възраждане? Има такива аномалии и в момента нашите екипи в цялата страна, структурите ни преглеждат минута по минута какво се случва в секциите. Ето това, което в момента се показва, да. Всъщност е в, да кажем, във Варна, където на предходните избори на 9 юни Възраждане имало 91 гласа, този път спадаме на 55. Да кажем, че това е нормално. И баш във Варна, в града на Костадин Костадинов, малко ми се вижда... Няма значение. В смисъл, случва се. Има такива неща. Ето падаме от 89 на 63, от 110 на 78. Това са, нали, такива в Пловдив също има такъв, в Храбърско. Но дайте другите да видим отклонения, това са при Възраждане, дайте да видим примерно при ГЕРБ или при някои от другите да видите как се получават. Ако при нас има спадове... Колеги, слушайте какво се говори, търкалите и намерете гербаджиите. Да, ако има, при нас има спадове, вижте при нас, тук също на една от секциите, примерно имахме 51 гласа в на миналият избор и в този път имаме 91. Ето ГЕРБ. Ето, сега вижте. На предходните избори са имали 140 гласа в град Разлог. На тези избори има 250. А на предните избори са гласували 287, на тези са гласували 425. Тоест, тук виждаме, че как рязко с 100 човека повече се са гласували. Се района. Да, с 150 човека повече са гласували, от тях 110 са гласували за ГЕРБ. 30 са гласували повече за следващата колона за ППДБ. Другите горе-долу задържат едни и същи позиции. Ето виждате, Възраждане има 29, на тази секция има 38. Нали, говоря за Разлог. Yeah. Ето тук е една аномалия жестока в
Село Баня, пак в Разлог, за ГЕРБ на миналите избори на 9 юни са гласували 6 човека, а сега са гласували 173. Сега. Нали? Разбирате. Колко души има население това село? Така, а пък вижте, за ДПС-то миналия път са гласували 428. Виждате ли го тук? Да. А пък на тези избори 423 са гласували. Тоест, те си запазват тренда в... това село, обаче изведнъж ГЕРБ дигат много рязко с 167 глас изведнъж. Вие това къде го дадохте такива, като данни? Направихме пресконференция заедно с в Народното събрание, заедно с колегите, с които се занимавах с тази технически с тази статистика, и тези аномалии ги има във всички партии. Единствената партия, която не е купувала гласове, не се е занимава с купуване на гласове в Възраждане. То си личи по самите резултати. Сега, нали, разбирате, той, че... Борис имаше претенции, че той прогнозните резултати, иска... които са му давали... Тоест, в Разложко, в село Баня, изведнъж 167 човека дошло им е свише, че трябва да гласуват за ГЕРБ. Сега, извиняйте, ама не сме в детската градина, за да може да се залъгваме, нали, с такива неща. Ясно е, че България има силно корпоративен вод, натиск на хората да гласуват по определен начин. Селските кметове натискат хората, че няма да им дадат дърва, че ще им правят проблеми с имотите. Всеки си е построил в къщата лятна кухня, гараж, барака или каквото и да е било. И селският кмет отива при него и му казва: виж, аз знам, че тук си построил някаква постройка. Ако не гласуваш, как ти кажа, направо ти пращам от общината, идват за незаконно строителство и те почваме. И това е натиска по малките населени места. Този натиск се прилага и в София област, откъдето аз съм народен представител. Тук сме 22 общини, над 200 села са, и този натиск и дори в едно село Габра в Елин Пелинско се прилага в момента към живущите, тъй като не са съгласни с построежа на една ферма, незаконно построена. Хората се разписаха на една подписка и в момента всички, които са разписали, им правят проверка, забележете, за имоти, които са построени преди повече от 70-80 години, наследствени, че били незаконни постройки. Абсурдно. Нали, и хората подават жалби в прокуратури, в къде ли не, и от всякъде... Добре, кой го прави това? ГЕРБ? ДПС? Кой? Това го правят всички. Всички. Вижте, хората, които в момента управляват тази държава, въпреки уж, че не са те, са ДПС Делян Пеевски и Бойко Борисов през ГЕРБ с техния министър-председател. Сега Главчев, нали, не можем да кажем, че е равно отдалечен от ГЕРБ или от ДПС. Да, аз го наблюдавам внимателно, да ви кажа, че не ми се струва да е заклонил много към ДПС. Изобщо, само изгони напот Врабча, за да сложи там ДПС ново начало. Чакай, нямат ли право те на централа? Мен това не ми стана ясно. Всички вие имате централи, и вие имате централа на площад Соловейков. Знаете ли колко години от нея на Възраждане да имат офис? Миналата година имахте един нищеников на Христо Ботев. Отнени повече от 5 години писане на писма. Сериозно? Да. Писане на писма, молби и договорки с Столична община да ни отпусне, да ни даде помещение. И през Министерски съвет... Там беше едно 5 на 4, нали? Едно маличко беше. На Христо Ботев беше едно, да не казвам, 3 на 4. Да, 3 на 4. Така че, изведнъж, ново начало на един месец организация, тя не е друга организация, тя е същата организация. Те са едно и също ДПС. В смисъл, тук, нали... Тук нещо се объркваме в превода. Значи, това е една и съща организация. Една и съща политическа партия, тя не е различна. Просто доганистите, така наречени, са влезнали през една земеделска партия, която се нарича АПС в момента. Нали, там е някаква коалиция. Да им вземат. Тоест ДПС в момента има две централи. Те са водят едни съдебни спорове, не знам дали наблюдавате. Това са две централи на ДПС по едно и също време. И то на централни места. Сега, извинявайте, ама и да ми кажете, че това са равно отдалечени, Главчев отдалечен от ДПС. Ами, лично аз подадах няколко сигнала до вътрешния министър с имена на хора, които се занимават с купуване на гласове. Да, кой е вътрешен? Кален Стоян? Не, до Илков. Новия. До новия. С хора, които купуват гласове, които имена бяха излезнали в публичното пространство. Кръгла нула. Ходих на среща с областния ръководител на МВР-то, защото бяха заплашвали наш човек
разбрали, че от Възраждане сме пуснали сигнал и го бяха заплашили, явно мислики си, че е той, но не беше, той бях аз. Ходихме на среща с тях, те ги знаят и казват, еми, ние ще ги привикаме. И аз тогава казах нещо и на тях им го казвам, сега ще ги го кажа. В закона ясно пише, продаването и купуването на гласове са престъпления. Тоест и двете неща. Когато един купувач на гласове, тези престъпници, които излезнаха с имената си, с прякорите си, са хора, които полицията ги знае. Това са лежали в аресите, в затворите, хора, които занимават с престъпления. Не са обикновени хора. Тях да ги вкараш в ареста за 24 часа, за 48 часа, да ги накараш да подпишат някаква смешна декларация, че няма да занимават с купуване на гласове, за тях да, дори това е признание, че са още част от схемите. Обаче, ако почнат да хващат хората, които си продават гласовете, и хванат 10 човека и ги вкарат в ареста, 10 обикновени хора. Аз знам, че много от тях си ги продават гласовете. Това е малко няма... трудно доказуемо. Обаче, ами нищо, че е трудно доказуемо. Има начини да го хванат. Имаме достатъчно служби, МВР имат. Ако хванат 10 човека, които си продават гласовете и ги вкарат в затвора, защото те нарушават закона, нали? Тук ясно е казано, и едното, и другото са незаконни. Когато си продаваш гласът, извършваш законно нарушение. Значи си престъпление. Като си понесеш наказанието за това, че си продал гласа, искам да ви кажа, че като има 10 такива в затвора, вкарани хора, които си продали гласа, резултата ще бъде коренно различен. Хората няма да смеят. Да, обаче вие знаете, че някои... Тук трябва да сериозни законови промени. Знаете, че някои хора, те използват много перфидни начини да им купуват гласовете. Примерно, аз съм теглила бърз кредит, вие сте местния лихвар, сте ми дал. И ме викате, Иляна Лата, която ти ръка е на работа, има много ще начин. Ти упростим 100 левчета и в бакалията с версиите и с бързите кредити и с дървата по същия начин и така нататък. Ама, не, това даже ли, стават че... и вие, аз имам тук мисля, обаче писаха ми хора, виж, аз трябва да взема да го раздвижа този въпрос. А с детските градини и с училищата не отиторим детето в детската градина и в училището... Ако не гласуваш, зайди кой си. Еми, кажете, какво ще правим с тази изнаселена България? Вижте, докъде, аз ви питам. Докъде стигнахме? Вие, докъде стигнахме? Вие? До битовото ниво, до там, че някакви престъпници, които са част от политическата мафия, ние го виждаме в резултатите, как от 6 стават на 173 гласа, които точно по този начин ги карат да гласуват. Дали е с детската градина, дали е с дървата, дали е с бързия кредит, те ги карат. Как може да ги изчистим? Единственият начин да ги изчистим тези престъпления е тези хора, които знаем, че го правят, да ги отстраним. Ето, Възраждане подаде ръка на всичките, на Има такъв народ, на МЕЧ, на БСП, да, и на Продължаваме промяната, Костадинов подаде да седнеме, да ръка, поговорим. Да седнете без как... да разговаряте с ДПС-тата. Няма да разговаряме с ДПС-тата. И без ГЕРБ и СДС. Да. Това бяха вашите условия. Абсолютно. Добре, вие тази седмица ли ще ги движите? В сряда, за сряда са насрочени всичките срещи преди гласуването в 11 часа. Да. Това е начина да ги отстраним. Ако не го направим, ако някой от тези хора се дръпне назад, от тези партии се дръпнат назад, означава, че... В смисъл? Назад какво? Тоест, че да напуснат парламент? Не, че не иска да се обединим срещу ДПС-тата и ГЕРБ, означава чисто и просто... че те са част от цялата схема. Поне за мен това е прочит. Ако ще се бориме с мафията, трябва да се бориме заедно. За пети пореден път да отидеме и на девети пореден път да отидеме на избори, резултата с хората, които правят в момента изборите, ще е същия. Защото министъра на електронното управление не направи нищо, защото министъра на иновациите не направи нищо, защото министъра на вътрешните работи не направи нищо, за да спрат купуването и продаването на гласовете. Отново имаше много машини, които забиваха по секциите. Отново в районните избирателни комисии, където се събират бюлетините в края на вечерта, цареше хаос. И това всичкото го организираше Централната избирателна комисия, където пък трябва, там са едни членове от 5 години. Вие трябва да години. Седнете и да проверите изборния кодекс, колкото да звучи банално това, което ще кажа. Не може да Централната избирателна комисия над нея не бе. Искате ли да ми кажа, казва, кога бяха най... Може би ни от... Районна, секционна, не знам каква си, те няма ли право ЦИК да прегледат гласовете. Сега, ще ви кажа за мен лично, кога беше най-честните избори, кога бяха? Кога? Това бяха, когато Възраждане влезе в парламента, тогава вота беше изцяло електронен. Тогава нямаше хартийни бюлетини. Вие вярвате в машините? Аз знам, защото аз съм ги проверявал машините.
там статистическата грешка. Айде не ме карате да дойда да купя едно устройство, айде, да ви открадна колата. Айде. Значи, чакайте малко. Едно да ви открадна колата, другото е тези машинации с хартините бюлетини, които се правят и които вие засичате, които от величие засичаха, които ние засичаме. Това се прави с хартините бюлетини, не се прави с електронните. Разбрахте? Не, ще ви кажа защо не разбрах. Гледахте ли видеа разни, аз ще догледам. Едни чичовци, за време в коя избирателна комисия беше... Където ръкомахаше да се спре камерата. Да, или той ли беше, или един дето с дупата си я завърши. Да. Тако, вадат едни бюлетини от машина. Аз не съм се явила, примерно. Те пускат глас от мое име и ме разписват. Сега, ето за това и ние казахме... И късат от рязъците, бум в кутията... Трябва и сме да има, гласували. Вижте, за да има доверие, трябва да се направи така, че във всяка секция да има постоянно видеонаблюдение през целия ден. Господин Славчев, знаете ли, че има видеонаблюдение, но няма никакви санкции. Ако аз спра камерата, отида поставя си дупето, махам с пръст да я спрат, нали разбирате? Ами трябва да има санкции за против тези, които между другото... Не сте предвидели тези, като сте гласували кои... това в кодекса. Дайте да... Вижте, аз не съм против да променим изборния кодекс. Той трябва да се бъде... Той трябва да бъде променен. Но дори да бъде променен... Как така, едни ще ми пускат видео, други няма да пускат видео. Защо? Това е... Затова казах. Трябва да има постоянно видеонаблюдение през целия ден на изборната секция. Защото, какво му пречи през деня? Значи, вижте, те много по-лесно има да купат 7 човека в една секция, отколкото или 9 човека, отколкото да купуват 170 човека. Да. Няма, аз лично, ако аз трябва да го правя, няма да купувам 170 човека, защото това са 170 издънки, които могат да станат. По-добре е си да работиш с 9 човека. Отиваш и какво правят те? Те през деня спокойно могат да си сгъват едни бюлетини, могат да си гласуват и на машината и да си ги пускат в това, абсолютно, за който си искат. И никой не може да разбере какво се случва. Те се разбрали помежду си. Накрая на деня, просто в списъка с изборния ден, преди да включат камерата, могат да ги разпишат, че са се разписали там хората, че са гласували на 170 места. Предполагам, че за 15 минути са готови. Да. А и камерата гледа как се броят бюлетините, а не кой какво пише в списъка. А и защо не се направи този регистрационен? Аз съм наблюдавал в Русия едни избори, не си спомням, по-предишните на Путин, мисля, че бяха президентските. Пак с машини, но отиваш и се регистрираш с личния си документ. Чекирам и както на летището, нали, с билета. Чекираме и аз няма нужда да ме пишат някакви списъци, там ли съм, не съм ли. Удостоверявам, че съм гласувал в еди коя секция. Дали в София, дали в Мадрид или където съм била. Тук вече, това е малко по-сложен въпрос, чисто технически. Що? Това означава, че всички системи трябва да бъдат свързани помежду си, за да може да отчете откъде сте гласували вие. Чисто технически има доста възможности за уязвимости, говоря като специалист в какво? Тази област. Да се дублира гласа? Да се дублира гласа. Ми чекнат личната карта и какво? Не. Това не е невъзможно. Възможно е да се направи и не е, че не е и правено някъде. Въпросът е, че в България в момента, каквото и да направиме, какъвто изборен кодекс да разпишеме, каквито правила да разпишеме, недоверието в изборния процес, недоверието към политическите партии, като недоверието към цялата държава като държава е огромно. Защото 35 години, както показахте във филма, ни изнасилваха всеки Божи ден. Ние сме си виновни. Съгласен съм, затова има хора, които излизат от напред и се борят. Вие и мен не познавате от години, знаете, че като има несправедливост, аз отивам и се боря. Сега с съратниците ми във Възраждане това правим. Борим се срещу тези несправедливости. Това е нашия инструмент. Другия начин е ние да хванеме като от филма оръжието и да почнем. Но това не е хуманният начин. И тогава пък ще бъдем в друга графа. Затова опитваме чрез абсолютно хуманния начин да се случат нещата. Изборният процес трябва да бъде променен, но много е важно кой прави изборите. Ако ги правят същите, каквото и да направим в изборния закон в момента... Добре, сега отиваме на това, което вие с БСП предлагате. Имахте пресконференция, колеги, в петък ли беше? В петък вчера беше. С Киселова Наталия дадохте пресконференция БСП и Възраждане. Петър Петров от ваша страна беше.
Внасяте предложение в Конституционния съд, ще го кажа кратко, да се ликвидират тотал всичките промени в Конституцията, които с глобката ГЕРБ, СДС, ДПС, ППД, да, ДПС, пардон, Делян Пеевски, да, Делян Пеевски компания, и ППД и ДБГ, ДБ, внесоха. Точно така. Това... Тук как успяхте пък да се разберете? Искате президентската власт, искате служебните кабинети на президента. Това е всъщност целта на занятието, да се върне предишния статут, президента да определя в служебните кабинети. Що му повярвате на него? Не, не вярвам. Не, че, значи, вижте, не искам да коментирам аз дали вярвам на президента или не. Мири, аз не нарочно може... свеждам разговора до... До президента, не? Елемент... Не, до... Не го осъждавам юридически. Просто хората така разсъждават. Те като искат президентски служебни кабинети, значи гласуват доверие на президента. Каквото да си говориме, както и да си го кажем, от опит вече, така? Не само от приказки, докато беше президента, правеше правителството, изборите бяха по-честни. И имаше повече, по-голяма прозрачност. И как тогава го определихте? Къде? Кой лак му сложихте в чашата? Ако помните мога, ли, когато Рашков беше... министър на вътрешните работи. Нали, от... Много работи помня. С какво? Така, помните, той беше назначение на президента, нали? Е? Помните ли... Рашков беше честен. Ами според мен тогава Рашков, аз не знам той самия колко е честен, познавам го чисто служебно от Народното събрание и там са ми контактите с него в комисията по контрол на службите. Сме се виждали 5-6 пъти. Но не сме и говорили много, но тогава изборите, престъпниците, които купуваха гласове, бяха сведени до минимум. И това е факт. Който се отчита статистически, можем да извадим данните от изборите да видим. Факт е. Аз често казано, няма да разсъждавам кой е честен и кой е такова. Аз също не искам да разсъждавам, но за мен... Но въпросът ама, вижте, е, че това, целов... не, това, което го казвате, също е някакво... преди дето и Деян каза преди Николов... и аз призовах усещанията ни, чувствата ни, загубили сме сетивност. Добре, само ще ви дам един пример. Преди години, когато се борихме срещу високите цени на тока, тогава ЧЕС управляваше и в, тук в Западна България електропреносната мрежа. И той и до днешен това, между другото, не се е променил. Когато имаше проблем с електромера, те проверяваха ЧЕС. Тоест, института, който проверява електромера дали показва вярно, е същата фирма, която ти го слага. Честно ли? И сега искате да кажете, че когато ги... Ето, тук е случая същия, защото нали искате да го сведеме на разбираем език. Ето го. Сега в случая Главчев, който е виш кадър на ГЕРБ, прави изборите за Народно събрание и за правителство. Е, той на кой служи? Той е равно отдалечен ли човек? Ми не може, той си държи цялата... Не, глупости, си е равно отдалечен. Цялата кариера на Главчев е благодарение на ГЕРБ. Е, разбира се, че ще работи за ГЕРБ. Не е ли така? Ми, значи, колеги, може да извадим Главчев от нашия ефир. 31 януари беше 24-та година. Аз не искам да оставам адвокат на Главчев, но ще ви кажа и нещо друго. Така наречената думова книга, която вие искате да премахнете. Еми, трябва да се премахне, то е абсурдно. Ама, помните ли цялата цигания? Аз ще ви кажа така човешки. Ако ще ли служебен министър-председател, ами, гуверноро на Народна банка не може да стане, защото... Защото е на ДПС. Не знае на какво. Не, да си Европейската говорим... комисия, Европейската банка, не знам какво, нали, извадиха от 9 кладенеца води. Заместник-председателите му неговите и те не могат да станат. Кой отказа? Кой беше? Гуверноро, Сметна палата... А омбудсман нямаме. Омбудсманката напусна. Омбудсманката замина някъде, друга няма. Тя като разбра, че става министър-председател, си подаде оставката. И отиде в Европа. Избяга жената. Да. Горица... Жената така... тръгна да прави нещо, обаче... Единствен Главчев се реши, ще ме извините, но ще го пусна да го видите. Няма защото... Вие сте мъжкар човек. Ние тук говорим, аз разговарям с вас не само като с политика, говоря и като с... Не ви го казвам в някакъв друг смисъл, а като човек трябва да има, и аз трябва да имам мъжкарство, характер имам предвид, нали? Характер, да. Да, познайте Главчев. Димитър Главчев,
Премиер ще бъда, ако дългът ме призове. Още на 13 януари 2024 година Главчев прие да е премиер след промяната в Конституцията. Това заяви в Беновска пита. Вас, както казах, ви грози опасността да станете служебен министър-председател. Шансът е минимален, 1:7. Не е малък. 1:7 си е... Не е много голям, пардон, исках да кажа. Точно така, не е голям. Може да станете и... Бихте ли станал? Нали ви казвам, че спазвам закона. Първо, ако е записано в закон, ама той има много лакота. Освен, че съм 1:7 посочен в момента, съм председател на Сметната палата, 1:7. Те ще ви спрят за малко, като вземат. Не, това оставете. Нали все пак президента на републиката трябва да направи избор. Да не влизва в технологията. Трябва да направи, да. Така че има поне 2 акота. А най-голямото ако е какво ще стане с Конституцията в Конституционния съд, това е най-голямото ако. Не го знаем какво ще стане. Не знаем, да. Просто ви видим, че хипотетично няма начин да не сте. Мисля, не се шегувам. Аз не се шегувам. Аз няма няколко пъти ви казвам, че спазвам закона. Аз лично бих си помислил, ако мен ме грози такава опасност, опасност, щастие, може би, възможност. На местото, което съм в момента, се чувствам изключително уютно, тъй като това ми е професия от... Защото моята професия е това. По тия промени на Конституцията имате право и да не се съгласите. Не сте дали? Повикан, призован пред строя. Ма това все пак е такъв държавен дълг е някакъв, колкото и да е. Колко да е дълг? Отговорих ви, спазвам закона, първо това така, не знаем дали... По дълг вие бихте се чувствал призован и бихте се заели с тази работа. Така ли да ви разбирам? По дълг, да. И стига въобще да се стигна да падне върху мен този избор, както ви казвам, че не е голям чак шанс. Смело, мъжки. Благодаря ви. Това беше разговор. Беновска пита. Казвам по-мъжки, но Калин Стоянов беше министър на вътрешните работи, който сега е депутат от Певски. ДПС Певски. Как да е? Аз нали ви казвам, не ставам адвокат на Главчев, но ви казах само, написано ли е в Конституцията, кой трябва да стане служебен? Ей, затова искаме да поменим. Какво искат, не искат? Какво значи? Това не е концерт по желание. Затова внесохме искане за промяна, т.е. отпадане на тези промени. Как не искаш, няма да бъдеш на този пост, която и да си ти, който да си ти, и няма да станеш. Трябваше веднага да махнат гуверньорите на Народна банка, като не искат. Какво значи не искат? Този въпрос, на който трябваше да стане министър-председател, пък беше човек на Певски, смисъл на ДПС, те си го служиха там. Кой тъс? Забрахме името, няма значение, не мога да им помниш всички. Румен... Радев. Радев е гуверньора, а вие говорите за... Заместника му. Да, същия. Да, добре. И аз не мога да се документ. Чубанов, точно така, да. Чубанов. Не, аз говоря, тук не нападам никой персонално. Нито Радев Иван на Народна банка. Аз не ги нападам. Не може, не искаш. Няма, не искам, няма, не дей, нали? Така е, точно поради тази причина Възраждане, пак ще го кажа, подаде ръка на всички партии извън ГЕРБ и ДПС-тата, за да се обединим срещу ГЕРБ и ДПС, да направим правителство, да изберем наш председател на Народното събрание и да започнем да възтържествува някаква справедливост в нашата държава. Да спрем с престъпния начин на живот на цялата държава и да се успокои бизнеса най-вече. Защото в момента България затъва именно заради проблемите с непрекъснатите избори на които сме подложени в последните няколко години. И бизнесът е изключително притеснен. Добре. Вие имате ли някаква друга формула, по която може да се излезе от тази ситуация? Аз ако съм имала, ще да съм на вашето място. Добре. Не съм искала да бъда в политиката. Добре. Затапихте ме. Вие сами не се уважавате. Знаете ли? Малко знаете ли? Ме дърпате за езика. Какво значи да се уважаваш? Не е лично пред към вас. Не. Какво значи да се какво? Уважаваш? Ето, аз споменах началото. Нашия разговор, че ние сме с вас с много деца. Да. Как се прибирате вкъщи? Аз лично искам... Аз понякога не искам да се прибера. Аз искам. Аз си обичам... Не ми е чисто лицето.
обичам си семейството и обичам да съм не, там. Не, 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 разбирате ми какво ви говоря. Разбирам ви, но искам да покажа на моите деца, че как трябва един човек да се бори, баща им как се бори за държавата и да им го предам. Тоест, аз си лягам с чиста съвест и ставам и събуждам с такава. Не правя никакви задкулисни договорки, работи си за държавата от години наред. Мен ме питат вкъщи, моите пък. Къде е слугата на словото, мамо? Ти нали си голем борец за слугата на словото? Защото вие останахте единиците хора, които може да говорите свободно. Е, сега какво да си говорим за студията в медиите, че всичко е... Говорят им в слушалките какво да кажат. Ама ходите там и на коленчите. На коленчите, напротив. Как ще на коленчите? Напротив, ние сме като... Ние всеки път... вие сте като усойница там. Ние отиваме, не отиваме на интервю, отиваме на дебат с журналистите, нали? И започват всеки път скандали. То е повече от видно. И няма да ги споменавам. Ами, пак се връщам към закона за агентите. Еми, кой го внесе, госпожо Беновска? Внесе го, ама не мога да го избутаме. Ще го избутаме. Въпрос на време. Що всички пари се ориентират към големите медии и по време на изборите? Що не се откажете от... Няма да се явявам в... Читай държавна телевизия. Как... Добре. В мафията, не е ли? Кажете ни, не как, ли? Как не да стигнем ли? До хората? Него Ивелин Михайлов... Какво? Чрез интернет. Ема не всички хора гледат интернет. Малък. Така е. Не всички хора гледат интернет. Сега няма какво да го коментираме. Добре, няма да решим. Тоест, това си е негов избор как да си стига. Добре. Ние трябва да отидем да се покажем, за да си кажем идеите. За това са изборите. За да си кажеш за какво ще защитаваш, за какво ще се бориш. Да си покажеш позицията. Ви благодаря за този разговор. Ще го спрем до тук, защото той и без това не свършва. А сега ще ви подаря нашата нова тениска, на която не искам пише... повече, не така. Искам повече така. Благодаря ви. Само трябваше да си взема. Трябваше да си взема стълба. Мерси. Дръжте полетечето много високо. Ще си правя колекция от тениските на... Ами, за съжаление. Е много хубаво. Благодаря ви. Не искам повече така и аз не искам повече така и затова се боря. Благодаря ви за този разговор. Много поздрави вкъщи на децата. Ще им предам днес голямата щерка има рождена. Ми да й подариме на тениска. Колко е голяма? Цели 19 вече. Сега ще й подариме на нея една тениска. Тя е нейната мярка. Добре. Благодаря ви много. Беновска пита.